Здравейте! Необходимото умение е да убеждаваш. Няма по-подходящ момент от сегашния бизнесът да изучи тънкото изкуство на убеждаването. Дните на командоконтролиращия, назначен с заповед, мениджмънт, вече са минало. Днешният бизнес се ръководи основно от мултифункционални екипи, от специалисти и се състои от бейби бумъри и поколение Хикс, които имат ниска толерантност към безусловната власт. Електронните комуникации и глобализацията подриват традиционната иерархия. Идеите и хората циркулират свободно в организациите, а решенията биват вземани все по-близо до пазарите. Тези фундаментални промени, започнали преди повече от десетилетия, но вече твърде допуснали корени в икономическия пейзаж, се свеждат до следното. Днес работата се свърши в обстановка, при която хората не питат само какво да направя, но и защо да го правя. За да отговоря на въпроса защо, ви трябва убедителност. Въпреки това, много от заетите в бизнеса разбират погрешно убеждаването и не го използват достатъчно. Причината на убеждаването се гледа като на умение, запазено за предаване или продаване на продукти и приключване на сделки. На него също често се гледа като на друга форма на манипулация. Измамно действие, което трябва да бъде избягвано. Разбира се, убеждаването може да се използва за манипулиране на хора. Но ако се използва конструктивно и с пълен потенциал, убеждаването е много повече от продажби и е точно обратното на измама. Ефективното убеждаване се превръща в процес на преговори и образование, чрез които убеждаващите водят своите колеги към съвместно решаване на проблема. Убеждаването включва промяна на мнението на хората в полза на становище, което в момента не заемат, но не чрез молби или ласкаене. Вместо това, то включва внимателна подготовка, правилно изграждане на аргументи, представяне на силни подкрепящи доказателства и усилие да се намери правилния подход към аудиторията. Силата на убеждаването. Идеята на убеждаването, както и тази за властта, често се е объркваща за хората в бизнеса. Тя е толкова комплексна и е толкова опасна, когато я използват не по предназначение. Много хора просто я избягват. Но също като властта, убеждаването може да бъде сила, която да донесе огромно добро на една организация. Може да събирате хората, да движи напред идеите и да стимулира промяната и да съдейства в конструктивните решения. Но за да прави всичко това, хората трябва да разбират същността на убеждаването не като средство за предаване, а като процес на изучаване и договаряне. То трябва да бъде разбирано като форма на изкуство, изискващо властност и практичност. Особено имайки предвид, че в съвременния бизнес убеждаването е по-необходимо от всякога. Благодаря ви. Ако вече сте се абонирали за канала ми, палец нагоре. Също така може да подпомогнете и развитието на канала ми с бутона Супер благодарности, намиращ се долу под видеото. Благодаря ви.